Социално слаби, хора с увреждания и представители на други уязвими групи отново могат да посещават Центъра за безплатна правна помощ във Варна. Звеното бе затворено за посещение от местната адвокатска колегия за 2 месеца заради мерките на извънредното положение срещу разпространението на COVID-19. Поради ограниченията, юристите можеха да дават консултации само онлайн и то за най-спешните случаи. Регионалният център предоставя безплатна правна помощ на хора от уязвими социални групи вече близо 4 години. Звеното се намира на улица Пирот номер 8А в централната част на града. Целта е да се осигури достъп до правосъдие и на хора, живеещи в социална изолация, пенсионери, инвалиди или лица без адрес. Нуждащите се граждани трябва да предоставят документи, удостоверяващи правото им на безплатна юридическа помощ, припомниха от колегията. Консултациите са за граждански, наказателни и административни дела. В центъра се осъществява първичната юридическа помощ, съдействие за завеждане на дело, подготовка на документи и процесуално представителство и защита по дела от адвокат, поясниха още от колегията.